Победа над Славия с 2-1, Берое продължи серията си без загуба в News7 футболно първенство. Зелените бяха по-активни и още в 7-та минута Елио Марчин се дрира за Венцислав Христов, но в малко наказателно поле, възстановение специално за матч, вратар на Славия Георги Петков полови. Славистите имаха най-сериозната си опасност за мача в 13-та минута, когато Livramento центрира наказателното поле от фала. Радослав Василев се озова от Shivucheski, Karadjov изстреля, но вратарят на Бероя бе сигурен и улови. Резултатът стана 1-0 в полза на Бероя, след бърза контратака. Дон Chotanasov стреля от границата на наказателното поле, леко вдясно по атаката на Бероя. Георги Петков успя да парира, но топката попадна в тялото на Георги Андонов, който близко вкарва вратата с тяло за 1-0. В 29-та минута топката бе изнесена с отличен извеждащ пас към Венцислав Христов, който се измъкна перфектно зад защита на Славия. Георги Петков обаче скъси дистанцията като нападателят и опитът на Христов да го прехвърли бе неуспешен. Топката мина покрай вратата. 3 минути след това Петар Димитров отправи удар към вратата на Караджов, стражът обаче улови, но бе отсъден и засада при паса към бившото крило на Бероя. В 35-та минута Glen Ivanov получи добър извеждащ пас, наказателното поле на Бероя и пробва удар от малък кръгъл, но бе крайно неточен и кълбото излезе в кръч. Последва опасност за Бероя, при която Венцислав Христов можеше да получи топката, не стигна до нея. Елио Мартин се стреля към вратата, но Георги Петков успя да парира. От 43-та минута Glen Ivanov центрира от корнер тясно на вратата на Karadjov, след разбъркане топката бе изпита към Филип Филипов, който пробвал да от дистанция, който бе обаче изключително наточен. През второто полувреме Бероя бе по-активен. В 61-та минута можеше да бъде решен матчът. Венцислав Христов напредна на скорост от дясно, измъкна се от защитата и от малък ъгъл центрира по земя за Георги Андонов, който обаче се размина. Кълбото падна в Елиаш, той обаче нацели Елио Мартин за ударва. Дон Chotanasov пробва добавка, но Петков полови. 2 минути по-късно резултатът стана 2-0 след сверхотна индивидуална акция на Венцислав Христов. Иван Кира Дjonko намери ни подкрит с далечен паз в лявата зона на атаката на Бероя. Христов тръгна изключително бързо, успя да се справи с единствения слави срещу него Радослав Димитров, пентира Петков и вкара в опразената рамка. Това попадение може да бъде определено и за голът на кръга. Бероя можеше да увеличи планината си в 68-та минута, когато Елио Мартин стреля от границата на наказателното поле, топката обаче мина малко над вратата. Борислав Стоичев се включи в атака на Бероя в 74-та минута, като напредна добре по десния фланг и върна на дъгата пред наказателното поле за Георги Андонов, който стреля, но покрай вратата. Защитата на Бероя не прояви концентрираност за 83-та минута и изпусна Павла Попара, който с премерено да намали предината на зелено-белите до 2-1. До края на матча славистите имаха още няколко положения. В даденото положение Антонio Livramento пробва удар по земя от границата на наказателното поле, но Иван Караджов успя да го улови. Следващия матч на Бероя за News7 футболно първенство е идната седмица на 7 април, неделя от 16 часа срещу Левски в София.